от средата на декември до настоящия момент в района на Пещера се образуваха 7 свлачища. За пръв път се активизират. Самото активизиране е следствие на прекаленото увлажняване на земните маси от снеговете и от дъждовете след тях. Прекалено натрупана подпочвена вода от минералогичните дъждове и изгубиха устойчивост и се образуваха тези свлачища. Последното и най-сериозно свлачище, заради което обявихме частично бедствено положение, то е по пътя за Свети Константин, високо в планината, но то е най-голямото, най-опасно, тъй като се активирал един участък от около 60 до 80 метра, един скат, вече има разлом, пропадане на такава височина на 60 до 80 см. Спешно извикахме представители на геозащита Перник, направиха оглед. В момента чакаме тяхният доклад становище, но междувременно на среща с представители на пожарната и с областния управител преценихме, че ситуацията може да доведе до непредвидени ситуации и кмета обяви частично бедствено положение. Пътя в момента е затворен за движение за всяка вид автомобили от Пещера за летовище Свети Константин и се ползва обходни маршрут през язовир Батак. Стената на язовир Батак и летовище Свети Константин удължава с някъде около 20 до 23 км, но това е необходимо поради предпазни мерки, поради евентуално свличане на този участък и направа на по-сериозно пътно-транспортно происшествие.